Драги зрители, пожелавам ви щастливи и весели рождественски празници. Гледайте редовно предаванията от рубриката Изгнаници клети всяка събота от 17 часа и 15 минути и повторението всеки вторник вечер след 22 часа и 30 минути. Довиждане до следващата събота. Ако искате да поздравите вашите близки, роднини, приятели и колеги по повод и без повод, пишете ни SMS-и на кратък номер 1916. Започнете с латинските букви ВМ и след това добавете текста на вашия поздрав. За да бъде излъчен поздравът ви в деня на предаването, очакваме SMS-ите ви до 17 часа. Всички на Мегдана. От понеделник до петък, от 17 часа и 15 минути. Здравейте, приятели на телевизия СКАТ. Аз съм Христо Диянов. Гледайте предаването здравословно всеки ден от понеделник до петък от 18 часа и 15 минути. Ще чуете важни неща как да съхраните вашето здраве и ще се срещнете с едни от най-популярните и авторитетни български лекари. Гледайте ни! Я кажи ми, облачеле бяло, къде идеш, де си ме видяло, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори. Ден, уважаеми зрители! Отново е събота след обед, аз съм Райна Манджукова и както винаги съм много щастлива да ви приветствам в тези предпразнични, предколедни дни във вашите домове от студиото на предаването Облачеле бяло, предаването за българите в чужбина, такива каквито са. Както казах и виждате от украсата на студиото, тези дни остават съвсем малко дни до един от най-светлите християнски празници – Коледа. А Коледа това не е само трапезата, това не са само подаръците и приятните пожелания. Това са и някои традиционни български неща, едно от които са нашите български танци. И затова днес аз ще ви представя човек, който е свързан с танците. Човек, на когото целият му живот е свързан с това изкуство и който успява през всички тези години да зарази много млади хора с това прекрасно нещо – българския танц. Темата за предаването, която съм избрала днес, е "Когато сърцето играе". И само още две думи преди да видите моята гостенка днес. Това е човекът, уважаеми зрители, благодарение на когото аз за първи път стъпих на българска земя. Стъпих не на екскурзия, не на гости, а стъпих в състава на един прекрасен състав за български танци. Безкрайно се радвам да ви представя госпожа Фаина Василевна Георгиева, моят любим хореограф, един страхотен човек. Добър ден! Добър ден!
Преди да заговорим за танците обаче, искам да ви представя още нещо коледно. Както казах, Коледа това са подаръци. Но това не са само подаръци, а това е и желанието да направим добро, желанието да бъдем малко по-добри, да подарим малко щастие, не само нещо материално на хората около нас. Няколко пъти ви споменах за това, че българското училище в Хамбург, нашето българско училище, вече 6-та поредна година подарява подаръци, изпраща коледни подаръци на децата в село Рабиша, Видинско. Казах ви също така, че екип на предаването СКАТ успя да заснеме този щастлив миг. Мига, в който децата от дом Рабиша отвориха тези подаръци. И тъй като Фаина Василевна, така ще те наричам, просто не мога да те наричам по друг начин, освен че е хореограф, целият живот е свързан и с деца, затова избрах да ви покажа този материал от Рабиша, вече след като я представя нея, и след това да поговорим и за това, освен за танците. Моля ви, колеги, да пусне материала от Рабиша. Наближава Коледа. В тези дни, предхождащи един от най-светлите християнски празници, ни се иска да сме по-добри, да зарадваме хората около нас. И най-вече децата. И слава Богу, че е така. Поне на Коледа. Рабиша е малко село на около 42 км от Видин, известно най-вече с включената в 100 национални обекта Рабишка пещера или Магурата. Но в това село има 18 деца от дома за сираци, които вече 6-та година получават дарения от своите сънародници, българчета от училището в Хамбург. Приятелството между дом Детелина в село Рабиша, Видинско и българското училище в Хамбург трае от преди 6 години. Тогава основателката и сегашен директор на училището Ваня Велкова, научила за дома от телевизионен репортаж, решава да организира учениците си да споделят любимите неща с деца в България. Те учат в българското училище в Хамбург. Тези деца много обичат да научават за българските традиции, да слушат българските приказки, обичат да слушат за българските празници. Те много добре говорят български език, интересуват се от българската история. И тяхна учителка е госпожа Велкова. Благодарение на нея тя организирала децата, организирала техните родители и е направила за вас една изненада ви изпратила. Така за Рабиша заминават първите кашони с играчки, дрежки, книжки и лакомства. От тогава децата в дома Детелина с нетърпение очакват всяка Коледа. Аз искам бебеш количка. Аз искам телефон, кола и буш. Браво! Аз телефон. Телефон искаш? Аз бебе с количка. А ти какво искаш? Бебеш количка. А ти? Кола. Кола. А ти? Пути това. Браво! И аз искам като назойка, а телефон. Браво! Пистолет. Бебе с количка. Кукла. Гривничка. Критан. Какво? Критан. Топче с гривна. Че с гривна. Кидан. И ти ги дан. Бебе с количка. Лекички. Какво? Лека. Не чух. Банани. Банани? Да. За разлика от много подобни домове в България, Детелина е сравнително добре задоволен материално дом. Веднага правят впечатление уютните и топли стаи, спретнатият вид на децата, хубавият двор с многото люлки, парзалки и други детски съоръжения. Така че подаръците от Хамбург, бих искала дебело да подчертая това, не е хуманитарна помощ. Те са един жест от българчетата, които може би имат повече към своите малки сънародници в далечната, но любима родина България. И децата в Детелина, колкото и малки да са,
много добре го разбират това. Децата се радват най-много от това, че те имат приятели. Аз един път съм споделила, че госпожа Велкова, обясних на децата, че тя е учителка там, българчета деца, и виждате, че те дори изговарят без трудност и думичката Хамбург. Казвам Силвия Цветанова Григорова и съм на 9 години. Какво си хареса най-много от подаръците от децата в Хамбург? Пъзелите. Това ли ти се искаше да получиш като подарък? Да. А какво искаш да кажеш на децата от Хамбург, които го изпратиха? Че много ги благодарим за подаръците и Какво ще им пожелаеш за Коледа и за Нова година? да са живи и здрави и да бъдат весели. Ти как си казваш? Не, ти ми кажи как се казваш. Мео. Как? Мео. Не разбрах. Как ти е името? Мело. Мела. На колко години си? Плампет. Кой подарък си хареса? Бебе. Как се казваш? Каласа на 6 години. Чакай малко. Чакай. Първо тя. Ланча на 6. Кой подарък? Какво си хареса? Кошнички и кукла. Това ли искаше да получиш за Коледа? И телефон. Какво искаш да кажеш на дечицата от Хамбург, които ти изпратиха тези подаръци? За Коледа. Какво? Телефон, буш и камион и още едно. Добре. Приятели по културия са подаръците. Какво ще им пожелаеш за Коледа на приятели? Да сте сиви, да сте здрави. Ти ще кажеш ли благодаря на приятелите от Хамбург? Да. Ами кажи го, де. Фукатала от Хамбург. Как се казваш? Панева. Какво си избра като подарък? Бебе. Къде е то? Пимел. Примел. Да. А какво искаш да кажеш на дечицата от Хамбург? Що ги обичам. Още веднъж да кажи. Що ги обичам. Това радостно събитие за дома Детелина, отварянето на подаръците от българското училище в Хамбург, за пръв път се отразява по българска телевизия. Ето защо, знаейки, че предаването ни ще се гледа в Хамбург, директорката на дома, госпожа Стефанова, подготви благодарствено писмо, а мълчуганите – музикален поздрав за приятелчетата си в далечна Германия. Поздрав, който ние с удоволствие предаваме. Уважаема госпожо Велкова, приемете нашата благодарност за това, че вие успяхте да намерите време да организирате и осъществите дарението към децата от нашия дом, дом Детелина, село Рабиша. Благодарим ви, че не ни забравихте, че помислихте за нас, че и за нашите деца има място в сърцето ви. Благодаря ви, че освен подаръците, играчките, лакомствата, дрехите, вие подарихте на децата от дом Детелина и един ден незабравим, ден изпълнен с много приятни емоции и преживявания. Изказваме нашата благодарност, госпожо Велкова, също и към управителния съвет на Българското училище в град Хамбург, към децата, които учат в него, също и към техните родители, които допринесоха за реализиране на дарението. Поздравявам ви с предстоящите коледни празници и новата 2008 година. Пожелаваме ви много здраве, много усмивки и много късмет. Нека да е спорна, мирна и щастлива новата година!
Вятъришките роре, славънчо гората пе. Аз обичам и порето, и горите, и небето. Мило ще ми татко вино, моя българско родино. Това. Да си призная, пътувах за Рабиша с свито сърце. Но когато накрая, изморените от преситения с емоции ден и вече свикнали с присъствието на нашата камера деца, ни пожелаха чао, когато гостоприемните домакини ни изпратиха до Прага, вече като приятели, изведнъж осъзнах, че това посещение ми донесе още едно мъничко зрънце оптимизъм и надежда, че докато тези контакти между българчетата в страната ни и извън нейните граници съществуват и се развиват, България и българското ще пребъдат. Започваш с малки деца. Какво предизвика в теб този материал? За малките деца, когато виждам такъв материал, боли отвътре, защото всички деца имат право на, като казват, щастливо детство. То всегда боли. Дай Боже на тези деца, които гледат тук, да им отреди Господ такова щастие в живота, да станат големи, да постигнат, което се мечтаят, да бъдат щастливи. Благодаря ти за това. Те слушат в момента и гледат, знаят, че ни гледат в Рабиша. Колко малки деца идват при теб в състава? Много деца имам в състава, малки. Ги вземем от 5 години и тази година мислех да не вземем група, защото децата са много, но без обява на намиргат и довиждат децата. Децата много са хубави, не може да се откажа от тях. Какво ги привлича в народния танц? Аз мисля, че когато родителите се довиждат децата, те още не знаят кой е народен танец. Това е важното от края. Как ще работи с това дете, защото почваме от, като се казва, от азбуката на хореография. Това е много важно. Аз държа на това. И детето трябва да знае от начало което това позиция, всичко от начало трябва да го знае. Основите на танца по принцип. Трябва да ги знае. След това, като почваме някакви такива движения народни, аз виждам децата, може би даже възрастници по-го сдържат това, но децата отвътре до тения темперамент, то се вижда. И много се радвам, когато сега в момента има една малка група, правим един български танц. Аз още не им казвам нищо, съм включила само музиката. И те вече скачат. Те не знаят, не движение нищо, но ти обичат го и начеват да скачат. И мисля, че това за тях като една игра от начало. А после, когато вече почваме постановката и ги завършим, аз много се радвам, пак искам да кажа това, че те с голяма любов се отнасят до това. А пък родители, когато довиждат децата, те се питат, ама какви танци ще бъдат съвременни, народни? Аз по този начин си имам свое мнение, защото народните танци, мисля, че когато ходя на международни фестивали, по-ги ценят народните танци. Ние много сме ходили на международни фестивали и също в България, в Балчик се провижда много интересен фестивал, се казва "Усмивките на морето". И 2 години сме ходили на този фестивал и се завръщаме с 3-то място. Мисля, че от 2000 участници това е резултат. Но ти поставяш не само български народни танци. Не само танци, защото в състава играем танците на, като се казва, танца народа в Преднайскава края. Града се нахожда на Дунава и има много национален. Нашия край е много национален и има много танци, но второто отделение на програмата го правя българско отделение. Винаги българско отделение. Да. А в същото време децата, които играят, естествено не са само българчета. Не са само българи и казват, че
Само и българин може да изиграе български танц. Аз малко не съм съгласна с това. Това зависи от хореографа, така се мисли. Ако може той да передаде този характер и руски деца играят български танци, ако покажете се, то ще бъде видено. Да. Нека да го покажем. Моля ви, колеги, да видим откъс от репетиция. Сега ще ги видим. Если вы будете быстро делать, заболтаете и ничего у вас не получится. 4, 5, 2, 3, 4. Очевидно, така както и гледам децата, очевидно голяма част от тях не са българчета, обаче по начина, по който го играят, въобще не им личи. Да, има някой там. 2 момченца има българи и 3 момиченца. В тази група. В тая група, която видяхме. Едната от групите, те са много групи, 6 групи, но те вече втората година се занимават. И им прави отделна програма. Аз държа на това, всяка група да си има отделна програма. Защото когато някакъв път трябва да излезем с концерт, не може да вземем всичките. И тъй отначало съм се решила всяка една група да си има програма. А всъщност самата аз знае колко е важно да излезеш на сцена. Да, аз винаги казвам на участници колко е важно и ответствено да изляваш на сцената. Им казвам това свято място да знаете, защото тук не може да излъжеш, ти си като на дланта, всичко се вижда. И им казвам, няма значение де ще играете в някакво село или в някакъв град голям, трябва да знаете, че сцената, това за вас е свято и ти дали възможност да изляваш на сцената, това е много ответствено. Аз в началото на предаването казах, че благодарение на теб за пръв път стъпих в България. Това беше далечната 1988 година, когато с огромен състав от село Каменка, използвам момента да кажа, че в момента в Каменка ни гледат и ние двете със Свалина Василевна ви поздравяваме с настъпващите коледни празници. Именно от това българско село беше организиран този голям състав. 100 души бяхме. Но сега разбрах, че всъщност и за теб тогава е било първото идване в България. Да, за първи път аз съм идвала в България. Много съм мечтала, затова имаше една екскурсия на Шипката, когато се дигнахме на върха. Като казат, и ми стана много тъжно, че моите родители, дядо ми, баба ми, баща ми, майка ми, нямаха възможност да идат в България и те се заминаха, като се казва, на ония свят, че България не виждаха, майка му още жива. И това много ми беше тъжно и впечатлението ми беше много такова. Не се почувства, че идваш в чужбина, нали? Не, аз много харесвам български литературен език
И живея в града, дето идваха по време някакви групи, екскурсии. Ако чуя, че някоя група има от България, вървя след тях да слушам български език. Литература много харесвам български език. И в България има много познати. Винаги се радвам, когато идвам. След това вече много пъти си идвала в България. Да, много пъти идвам. И също сега и дъщеря ми живее тук. Много имам познати, дето се радвам винаги да ги виждам и мисля, че сейчас някой ме слуша от тях. Също нека да се чувстват поздравени. Идваш, освен при дъщеря ти, разбира се, която е тук, много пъти си идвала и на фестивали. Да, и на фестивали сме идвали. Във Варна имаш фестивал, сказавше фолклор и дружба. Също и в Балчик, дето казах, преминах усмивките на морето. Имаш ли контакти с тукашни колеги? С тукашни колеги имам контакт с Здравко Даскалов, бившия хореограф на ансамбъл Добруджа. Той също идвал при мен и ми помагал в една постановка, тази дето ще ви суита. А всъщност нека да кажем, че и този след идването ни в Провадия, всъщност да, също има Георги Гош се казва хореографа. Има много познати тук хореографи. Също от Костендил Валентин. Танците, които поставят българските ти колеги, доста се различават от танците, които ние играехме. Нашите, тамошните танци. Как се възприемат от твоите артисти? Много добре. И искам да кажа, че лично аз много обичам и ме интересуват танци с различни размери. Не само там да кажем 2/4. Смешени размери, като казах, много ги харесвам. А те са характерни за танците, които се играят в България? Защото у нас, искам да кажа, Бесарабия на днескашния ден останали танци, дето по-лесно се играят. Такива сложни размери, с години, наверное, то се загубило това. И когато аз почнах да се занимавам с това, взех да изучавам български танци, като тук в България. Има разлика голяма. У нас играят по-упростени хора. Като свързвам тук с, като да кажем, Еленино хоро много харесвам. И също моите деца го играят. Твоите деца играят Еленино хоро? Играят го, да. Играят го. Еленино хоро го играят. Много го обичат. Защото интересен. Нещо различно е. Да. Въпросът е, отдава ли им се мен това? Да, няма проблеми. Даже хореографът, който беше Здравко Даскалов при мен и правиш тази постановка, много беше отчуден. Като бързо схващат. И той каза, че бил на времето в Грузия, в държавния ансамбъл, някаква постановка правил. И каза, момичета не можаха да направят това, да го направят твоите момичета. Значи все пак, може би, мястото по някакъв начин предразполага. Това, че сме отрасли там, това, че сме отрасли с тази музика, може би все пак да, защото кръвта нещо е останало. Да кажем, едно семейство отиде някъде на сватба, т.е. на тази сватба играете и молдавско, играете българско, и руско, и украинско. То това вече даже ако има някаква сватба, да кажем такава, и засвирят българско хоро, всички се хващат да играят. Всичките се хващат. Но това обикновено е право хоро. Да, право хоро. Сложни хора не могат да играят, но това право хоро те си го играят. Кажи малко повече за по-големите, за тези вече, които излизат, с които имаме, като казват, основния състав, дето играят всичката програма. Сега в април ще бъде 10 години. Колко души са? Колко ти е групата въобще? От най-малките до най-големите? Колко души? Някъде 160 деца. Над 160 деца? Защото имаме много групи, 6 групи. И пък най-възрастните до 19 години. До 19 те са 30 човека, 35 така. И те излизат? Излизат, да, с програмата всичката, тук правим, като казах, в първото отделение си имам руски, украински, молдавски, имам и цигански, гагаузски танци имаме. А второто отделение е повечето български танци. Като казваш първо отделение, второ отделение, означава ли това, че ти излизаш с готов концерт? Можем да излизам с готов концерт, но това е проблема. Ако тръгваме ние, трябва да имаме голям автобус. Това. Но те приемаме участие в мероприятията, дето се провеждат в областта. И също на това мероприятие, дето ходихме в Ялта, на български срещи. В Ялта, нека да кажа на нашите зрители, че, уважаеми зрители, става дума за фестивала Български срещи в Ялта, който се проведе тази година на 5 и 6 октомври.
Тогава при мен в студиото беше доцент Мариана Парзулова и ние говорихме точно за кримските българи, които всяка година организират този фестивал. И ние, благодарение на Фаина Василевна, имаме материал, записан от нея, с нейната камера, от ансамбъла Придонавие, който ръководи Придонавие, да. Ще помоля колегите да го пуснат, да видим един от танците, който изигра групата Придонавие в Ялта.
Уважаеми зрители, едва ли има нужда от коментар това, което видяхме в момента. Искам само да споделя, че този концерт, който видяхте в момента, се провежда в най-голямата концертна зала в град Ялта, която е съпоставима по размери с зала 1 на НДК в София. И точно след тази българска сюита, която видяхме в момента, тази зала се изправи на крака, за да аплодира младите артисти, което само по себе си мисля, че говори за всичко. Говори за това, че не може да подправиш, може да научиш движенията. Но тук се вижда не само перфектно изпълните движения, но се вижда и хъса, с който го играе. Да, трябва да иде отвътре. Това всичкото. Защото иначе няма да стане. Тук видях само в това, което сега видяхме два вида български носии. Да. Откъде са носиите? Малко практически неща да поговорим. Кой имаш предвид? Откъде имате носиите? Кой ви ги шие? От България ли са? Оттам ли са? Носиите много са отдавна и едните ги шихме в Кишинев. На време имаше комбинат, ето шиеха костюми. А другите сами сме ги шили. Имаме човек, който се занимава с това. И вкъщи у нас се шият костюмите. Вот. Извинявай, че те питам, как се финансира това? Не само шиенето на костюмите, въобще не стана дума за сега, дали сте към някакъв дом на културата или... Това се финансира, като казват, за свой личен счет. Тоест нямате... Няма, спонсора нямаме и това си го правим със своите сили. Родителите и ти? Да, родителите и аз. Имаме зрител на телефона. Ало? Добър ден. Добър ден. Нека да намаля телевизора само секунда. Да, точно това щях да ви помоля. Сега, от Стара Загора се обаждам, господин Вучков съм. Искам да кажа на Райнито, на тая чаровница, че не само тя плаче, като гледа българска народна музика и български танци, въпреки че аз мога да я вземе баща и аз плача и мисля, че не е срамота, не е и смешно. Но... Аз също не мисля, че е срамота. Никога не съм се срамувала от тези сълзи, господин Вучков. Разбира се, че точно това ме кара да ви издигам още по-нависоко в моите очи. Благодаря. Да се дойдем на думата. Значи, искам да помоля госпожата, а и Райнито, нека да не се заблуждаваме. Това, което в момента ни показахте, това е хореографско, но не е българско. Това е хореографско. Две мнения няма. Това са, ще го нарича, измишлетини с най-нежната дума, защото ми се иска, ако не е ефир, да ги кажа много по-силно и по-точно, а имам подкрепа до мен. Ей, тук на крачка и половина, почти 87 годишната ми майка, гледа и клати глава с разочарование. Това не е българ. Разбирам ви, господин Вучков, ценя мнението ви. Очевидно сте привърженик на автентичния фолклор, на това, което... Но, за съжаление, до мен няма 87 годишна баба, която да ми покаже как го е играла тя. Аз искам да играя и затова се прекланям пред хора като Фаина Георгиева, която може да ми го покаже. Разбира се, вие имате право на мнение. Единствено с думата измишлетина не мога да се съглася. Това е начина, по този начин представените български танци и въобще народните танци са начина да приобщим младото поколение към тях, за да могат да го разберат, за да могат да го изиграят. Въпреки това, разбира се, ви благодаря за мнението и ви пожелавам весели коледни празници. Имаме ли още зрители, колеги? Нямаме за сега зрители. Ало? Имаме, да, Ало? Слушам ви. Здравейте, казвам се Христо Димитров. Здравейте, господин Димитров. И съм продуцент на ансамбъл Българе. Приятно ми е, даже се познаваме. Значи, преди малко музиката, която звучава в ефир, да? е моя собственост. Аз съм продуцент на ансамбъл Българе, а това беше шопската картина от спектакъла "Това е България". Надявам се, че не се обаждате да ни осъдите за авторски права. Ами точно за това се обаждам. Да, значи тази музика не може да бъде използвана по някакъв друг начин, освен чрез ансамбъл Българе. Аз съм на 38 години. Имам претенции да познавам много добре българския фолклор.
И може би няма да ме обвините, че съм прекалено стар и не харесвам българските танци по начина, по който аз ми го сега казват. никога не съм обвинила за нещо. Не, преди малко господина, който се обади, каза, че това нещо не му харесва. И на неговата майка също не харесва. Има право на мнение. Така. Тази музика не съм давал права да бъде излъчвана по каквато и да е била медия, в която и да е част на света. Сега гледам вашата телевизия и чувам моята музика. Бихте ли му обяснили защо? Да, отдолу пише, че това е личен архив на госпожа Фаина Василевна Георгиева, която е мой гост в момента. Телевизията не носи отговорност за материалите, които ни се предоставят и които използваме, които са от личен архив. Ако фактът, че извън България българите, а и не само българите, популяризират български танци, та дори те и да не са автентични, ако в този факт най-важното, което ви прави впечатление, че са ви взели музиката, макар че аз няма да коментирам дали е точно така, просто нямам достатъчно информация, нито компетентност по въпроса. Ако в този Коледен ден, господин Димитров, вие се обаждате, за да ни се скарате за това, че някъде извън България е използвана вашата музика, за да бъде популяризирана България, мен много ме боли. Вероятно имате право, но мен лично много ме боли. Не очаквах точно такива обаждания в днешния ден. Благодаря ви. Имам още един зрител на телефона. Ало? Ало, здравейте. Здравейте, аз съм един ваш редовен зрител на телевизия СКАТ. Първо искам да поздравя всички, да се гасят звука на телевизора. Значи, искам да поздравя господин Волен Сидоров, искам да поздравя човека в Горна Оряховица и най-много човека в Ямбол. Той е един великан. Ало? Знаете ли какво съм измисли в момента, уважаема госпожо? Не. Не се ядосвайте, спокойно. Не се ядосвам. Аз не се ядосвам. Мен просто ме боли. Мен ме заболя и аз никога не съм крила емоциите си от моите зрители. Надявам се поне, че вас ви впечатлява това, за което си говорим днеска и по някакъв начин ви прави съпричастен на това, което се случва. Благодаря ви за това обаждане и за коража, който ми вдъхвате. Ало? Имаме още един зрител. Ало? Ало? Здравейте. Здравейте. Обаждам се от Варна. Казвам се Калинка Христова и страшно се вълнувам, като чувам хубавите им танци и хубавата музика на Фаина. Лично я познавам и целувам я, прекланям се пред това, което прави. Искате ли да я питате нещо? Да я попитам. Или просто ще се видим. Сигурно ще се видим. Това са истинските българи в чужбина. Благодаря ви. Благодаря ви наистина, защото първите, т.е. едно от обажданията наистина ме разстрои и все пак се радвам, че не знам дали имаме нужда да коментираме. Човека си позна музиката. Ако искаш да кажеш нещо, кажи му. Да. Само момент. Имаме още един зрител на телефона, но ще го помоля, ако има възможност да изчака, защото госпожа Георгиева иска да каже. Аз се упоминах, че много познавам добре с бившия ръководител на ансамбъл Добруча, Здравко Даскалов, и също съм казала, че той помагал да правим тази суита. И затова с музика мисля, че той ми е дал музика и той ми е помогнал в това. Аз не знам как човек може да си познае точно музиката, макар че пак казвам, не съм съвсем компетентна. Може и да може, но мен лично много ме заболя от това, че за това говорим. Ало? Имаме ли зрител? Или не ни дочака? Ало? Здравейте! Добър вечер. Добра ден. Аз се свързвам с един смесен район в България. Да? И искам да кажа на този господин, който се обади за неговата музика. И говорете. Вие лично да му предадете, ако той не гледа това предаване, че аз и всички мои съграждани,
се гордеем за такива българи, които живеят зад граница. И наистина, ние можем да ги наречем тия истинските българи, а не ние, които живеем тук продажниците на България. И продадахме България. И кажете на този господин, че след няколко и друга година няма да се чуе музиката в България и от България. Той ви ще чува. чува само от такива истински патриоти българи. Той ви чува. Вълнувам се, извинявам се за вълнението си, обаче винаги гледам телевизия СКАТ и искам да поздравя чрез вашето предаване най-големият патриот на нашата държава, господин Сидеров, и неговата партия Атака, която е единственото спасение за нашия български народ. И да не се заблуждава никой, защото аз познавам напълно менталитета и на българи, турци и... Благодаря ви за това емоционално обаждане. Благодаря ви за това емоционално обаждане. Разбирам, че се вълнувате. Много пъти съм мъчил да се включа и не съм моля. Извинете ме, наистина много малко време остава до края на предаването. Благодаря ви за мнението ви. Аз мисля, че надеждата, че българското и че България ще пребъде не е само в партиите, а именно в това единение, в това духовно единение на българите по света, за което се опитвам да ви разказвам всяка събота. Може би в подкрепа на това, че наистина са се запазили българите там. Накрая на предаването искам да ви покажа още един малък материал, който не е свързан с танците, но е свързан с българското. Моля ви, колеги, за последния материал. Ден Димыч, здравствуйте. Добър ден. Кажите ми, какво правите тук? Вара каварма. Като един истински българин, вие без каварма не можете, нали? Това е традиция, това обичай наше. Обичат нашите българи да пеят, обичат да работят и обичат и каварма да варят. Но искам да кажа, че кавармата това е яд без вина. Който? Яд, викам, кавармата, без вина. Трябва да бъде с каварма. Трябва да бъде с вино, да. Да. Я да видим кой има тук в това чево. Пожалуйста. Това... Тя много добра ще бъде. И параливичка, нали? Да, отбравим пяната, удар пяната, турим люти чушки и след това на маничък огън те да си колколи. Вие може да кажете от края как правите? От начало ли? Да. Се отбира сланината овчета и се топи. Се жари, като става на джумерки, се отбира джумерките и се турга това. Удар това кокълти, тие тоже са отбрани и по един път отрязани на средата. Всяко едно кокълче, на дето се движи, по средата го удрееш, то се реже с ножа, а пък седик с брадата го разсечеш да няма вътре кокъли, да не бучи на език. Много се получава идеално и тя ще ври до това време, докато се прекрати, то се пар. А то се пар много голямо значение има той. Да, до ден не изчезне пара. Да. Месото си има своя вода и тя постепенно след 3 часа към 4 уже ще бъде край. И то се прекрати, то се да парува, ще става и ще готова. Вие тази каварма на кого говорите сега? Да, каварма говоря на едни българи. В България дето ще отаря на гости. Ти там тоже обичат. Ти за ранени с каварма и тоже обичат. Да. Да, нали българин сирни и кавармато има? Да. И какво беше и вино? Не вино. Без виното е отрова. Да, трябва да... Най-бочка да такива артецки да ви поманинкичко. Огещо, аз тески чуть-чуть ще подложа пак в шенцето. Значи огън да не бъде силно голям. Да не е голям. Артецки. Да не бързаш и да стобиш на днезе. Щом го оставиш, да знаеш, тя ще загори. Сейчас ще видя кой дрънка. Трябва да угадя, че варите каварма. Също, сейчас ще питам. То мирише, то от мобилката мирише вече. Да. Ой, Радочка, добър ден. Ти знаеш ли аз какво правя? Сейчас. Аз у Фаина Васильевна варя каварма. Да. Тя ще отиде на гости при дъщеря си в България и
взе едно яло 2-годишно шиле и аз като голям специалист по тази работа и тя ме покани да го уреда. Кой иска да кажете на българите още? На българите ще мога искам да им кажа много поздрави. От Бесарабия? От бесарабските българи. Ще им кажа, ще обичат бесарабските българи и каварма да варят, и песни да пеят, и да танци да танцуват. Ще им кажете, че родината, конечно, прародина, ние го почитаваме, но нашата родина вече е тук, ние тук сме родени. И много сме благодарни, че нашата държава Украина даде възможност на нашите българи, не само на българите, а на всичките си национални меншинства, народности малките, да имат възможност да си възрождават културата, езика да си поддържат. Това е най-важно. Изтече неусетно, остават само няколко минути. В този един час, за съжаление, много малко успяхме да говорим за танци, но пък говорихме за важни неща. Говорихме за българското, говорихме за това, че трябва да сме добри. Какво би искала да кажеш накрая на зрителите на предаването? Накрая искам да кажа в тези празнични дни да пожелая най-важното здраве, като казват да не се отървете от здраве, любов, благополучие и нека бялото облаче да ни помага да бъдем по-добри един до друг и всяки да може да оценява, да се радва всяки ден, дето ни го отредява Господ и който не успял да напише на дядо Коледа писмо, да бърза и дано дядо Коледа да пристигне всяка къща благополучно. Весели празници на всички българи, които ме гледат днес. Аз благодаря на моята гостинка, Фейна Василевна Георгиева, за това участие. Присъединявам се към нейните пожелания. Само да добавя, че каквото и да ни сполети, каквито и проблеми да имаме, каквото и да се случва, нека никога не забравяме, че сме българи. Нека никога не забравяме, че тук в България и навън по света, където и да сме, ние сме едно цяло, част от една обща световна България. Ако никога не го забравяме, и България ще бъде силна и здрава. Весела Коледа, весели празници от облачеле бяло, от мен Райна Манджукова. С вас ще се видим следващата събота. До тогава останете с програмата на телевизия СКАТ. Най-българската телевизия в ефира. Я кажи ми, облачеле бяло, къде идеш, де си ме видяло, не видяли бащи мили двори и не чули майка да говори, не видяли